песен, не? Всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души и святейший, весь и вся исполняется главище, владыки жизни подателю. И вселися в мир чистый от всяких смерти и спаси блаже души наши. Много лета високо преосвященнейший и владыко, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наши, святый, посвети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и издави нам долги наши, яко и мы издаляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. За мен е особена чест като приятел на общината, дългогодишен, да бъда сред вас и в този хубав слънчев ден, да случайно или не, който съчетава няколко празника едновременно, плюс разбира се и празника на археолозите, така да създадем една обща позитивна енергия, която да даде откриването и да маркира този хубав празник в най-югоизточната точка на България след второто разширяване в района на Ивайловград. Една малка община като Ивайловград е забележителна с културно-историческото си наследство. Тук са инвентаризирани 50 паметника на културата, от които 26 църкви. Антична римска вила Армида е регистрирана недвижима културна ценност с национално значение. Своеобразно тя се явява в пряк и в преносен смисъл перлата на югоизточна България в този регион, богат на културно-историческо наследство. За да засвидетелстват своите мнения, сме поканили сред нас гости от Националния исторически музей в лицето на професор Божидар Димитров, доктор Мони Петрунова, заместник директор на Националния археологически музей, госпожа Кабакчиева, която е археолог в рамките на приключващия проект, и господин Пърков, който е автор на проекта. Предлагам на всеки от колегите да каже по няколко думи
свързани със своя прак или косвен опит на регионално или национално ниво по отношение на този бисер на културно-историческото наследство. Благодаря, господин Войбанов. Благодаря на всички, които уважихте тази пресконференция. За мен е чест и удоволствие да кажа, че това е един изключително паметен ден. Паметен ден в моето съзнание, в съзнанието може би на всички вайробличани, защото така както преди се ни казахте, перлата на културния туризъм в България, и смела да кажа дори и в света, днес ще бъде официално открита за гости и за туристи. Няма по-щастлив човек в този миг от мен, със сигурност, защото една мечта на Ивайло Грачани толкова дълги години споделяна и искаме да се случи, днес вече е факт. И всички, които стоим тук на тази маса, всеки един от нас е допринесъл за това прекрасно бижу, което е срещу нас, да се случи и да го има. Безкрайна благодарност на всеки един от вас, на професор Божидар Димитров, директор на Националния исторически музей, който направи възможно сбъдването на тази прекрасна мечта на поколение Ивайло Грачани, мозайките от семейната стая, тази така мечтана мозайка да се върне и да бъде тук на местото си, където е била преди повече от 2000 години. И правя поклон за това, че като родител се чувствам щастлива, след че децата ми са се прибрали в родния си дом, в родното си място. Правя поклон в лицето на доцент доктор Бони Петрунова и на нейния директор господин Вагалински, който поздрави всички ни с прекрасния обект, пък аз използвам повода да ви поздрави с професионалния празник за това, че останалите мраморни декорации също се върнаха на това място и заради това, че госпожа Кабакчиева и заради това, че господин Фърков направиха възможен този обект в целия си блясък. Затова казвам, че за мен това е паметен ден. Той ще остане такъв в историята на Ивайловград, а е паметен и с това, че това е и първият ни спечелен по оперативна програма проект, който ние успешно смея да твърдя и достойно реализирахме на многото проблеми и на многото пречки. Този проект бележи бъдещето на Ивайловград и бъдещето на България. Бих искала пред всички вас в самото начало да обявя изключително приятната изненада, която дори като изненада е факт на благодарение на многото усилия, които положихме. Аз държа в ръцете си сертификата, с който нашата антична вила Армира вече е вписана в паметниците на 100 национални туристически обекти. Този паметник може да се включи в тази класация на 100 обекта благодарение на именно тези оригинали, които са върнати. И тук пред вас, освен този документ, който официално в момента показвам, бих искала да обявя официално инициативата, която община Ивайловград започва за вписването на този паметник в листата на обектите със световно значение на ЮНЕСКО. Пожелавам ви успех. Бих искала да ви уверя, че този процес не е толкова бърз. В себе си той е с една продължителност от 2 години, но ние сме твърдо решени всички, госпожо Кабакчиева, нали така, всички заедно да си подадем ръка, за да може Ивайловград да пише този прекрасен обект в списъка на ЮНЕСКо. Аз ще приключа с тук, за да имате възможност с всички останали. Благодаря ви. Да, не е преувеличение да се каже, че действително Ивайловградския край, Ивайловградска община в случая има изключително много паметници на културата. Но такива има в всяка една община на България и няма как да не бъде така, след като България, българската земя, лежат останките на 7 велики цивилизации. Но не е преувеличение да се каже, че между тези 50 обекта, които са на територията на Ивайловградска община, има няколко уникални обекта от първостепенна величина, от национално и от световното значение. Вила Армира е един от тях. И се радвам,
че най-сетне ние ще знаем, ние ще получим от нея научната информация, която може да се извлече, а сега тя ще почне да носи пари, ставайки един най-реномираните на цялата се, всичко зависи от рекламата. Един от най-реномираните туристически обекти, които ще привлекат хиляди посетители. Както е по цял свят, другото подобни обекти. Но тук има и други подобни, и аз се надявам, че тази година вече Армираш, до година да бъде, да речем, Лютица. Защото Лютица е единствената в България крепост, почти изцяло запазена. Почти изцяло запазена, няма друга такава, почти изцяло запазена. И много малко ще трябва, за разлика от друго, което вие знаете за първата крепост, дигната в България, село Белчин, но малко хора знаят, че тя беше дигната от нула. Толкова стърчеше 4 см, ми подсказвате, но стърчеше над земята. А тук цялата крепост, която Долни Петрунова разкопава и от години си стои над земята. Тази година Мира, до година Птица, под година Ордере или Ордестица, пък един хубав манастир има тук и така нататък. Не би пропуснал и могилата при Свирачи, която пак Гергана Възръзова, Кабъчи. Гергана Възръзова е друг човек от моя музей, Поиненци. И имаме на лице и най-добрия архитект в България, за реставрация на подобни паметници, архитект Юнифърко, въобще и Вайло град има приятели. Аз също съм част от лобито и няма как да бъде друго, че се почне граждани на града. Те за това не го дараха да им бъде лоби. Ама аз така и иначе съм си лоби. И така на добър час, както казваме ние, археолози, превеждайки на български едно антично пожелание. И така. Благодаря ви, господин Димитров. Ами трябва да трябва. Да. Около 5 минути. Благодаря. Аз първо искам да поздравя колегите си за празника. Много мислих какво точно да кажа. На практика аз може би имам най-малко участие в случването на това нещо, но първото, което ми изникна с нощи, е един спомен, който си позволя да ви разкажа. Когато Националният музей беше в Съдебната палата, аз бях екскурзовод. И тази прекрасна мозайка, която е вече тук, беше в централната зала. Един ден посрещаме една група чиновници от София и ги завеждаме и започваме вдъхновено да им разказвам колко е прекрасна мозайката, какви изображения има, колко са уникални. И виждам един мъж, който ме гледа така с любопитство. Аз дигам въпросително поглед към него и той казва: и какво? Съборихте вилата да вземете мозайката. Така съм се смяла с глас, което е непрофесионално за един екскурзовод. Защото те просто нямаха идея за какво става въпрос. Също така си давам сметка, че както медиите, така обществеността не могат да се осъзнаят колко труд, нерви и какви препятствия трябва да преодолее целият този колектив, за да се стигне до това, което е тук в момента. Вярвайте ми, това е един много труден, много сложен и продължителен процес. Но ето какво се получава, когато група интелигентни, гениални и родолюбиви хора се съберат, всеки направи това, което зависи от него и резултат е на лице. Аз мисля, че наистина е една перла в короната на Ивайловград, който, по мое мнение, не е далеч времето, когато ще се подреди между градовете с най-голямо внимание към историческото си наследство и с най-добре разработени практики в тая сфера. А това ще бъде от полза както за България, така за самия район и разбира се за целия Европейски съюз, защото ние вече сме част от него. Тоест ние винаги сме били част от него, но сега вече ще им докажем какво имаме. Желая ви добър час, поздравявам ръководството, което има такова прекрасно отношение в тези трудни години към културата и към културното наследство и се надявам, че, както каза и колегата професор Димитров, това е само началото на една прекрасна пътека към развитието на района.
Благодаря ви, госпожо Катонова. Сега може би няколко думи да се от страна на преките участници с този проект. Госпожа Кабакчиева, заповядайте. Госпожо Овчарова, във ваше лице искам да поздравя всички жители на Ивайловград с празника. Както виждате, и Бог е с нас. Всички видяхме вчера какво време имахме и какво е днес, така че много щастливи дни, много успех и много благоденствие на цялата община. И се надявам, че забележителният паметник Вила Армира, която успяхме да докажем, че и тракийска, освен всичко, тъй като години наред се говореше, че тя е римска и едва ли не да дойдат италианците и да си се занимават с нея, е на ваша територия и тя ще допринесе за просперитета на вашата община и на целият източен район на Родопите. В това кратко време бих искала да благодаря на всички участници в проекта по оперативна програма Регионално развитие атракциони, които допринесоха тази антична вила, този мраморен дворец в долината на малката река Армира да направи известно името Ивайловград далеч зад границите на България. Искам да ви уверя, че в цяла Европа, поне в професионалните среди, се знае изключително много за Вила Армира вече и в този смисъл смятам, че паметника има наднационално значение за изследването на античното изкуство, за това, че тук са намерени толкова много оригинали, толкова много мозайки, при това някои от тях с портрети на живи хора, които са живели в долината на река Армира и в тази източна част на Родопите преди 2000 години. Разбира се, този проект нямаше да може да се случи, ако преди 50 години тук не се е появила една археоложка. И това е Янка Младенова, която поклон пред нейната памет, защото ако тя не е започнала, нямаше на какво ние да стъпим и да градим нататък. А успех, особено в културно-историческото наследство, може да има само тогава, когато е на лице надграждане. В случая с Вила Армира е именно такъв пример, който ще допринесе за цялостното развитие на културно-историческия туризъм. Но тук слагам точка с благодарности към всички участници, експерти, специалисти, работници, обществеността от Ивайловград, която през цялото време духовно и морално ни подкрепяше, за да се случи това малко чудо Вила Армира. На добър час! Много благодаря, госпожо Кабакчиева. Господин Пърков, ваш ред да споделите. Нашите колеги казаха по-толкова неща, че после няма да но искам се благодарен, че бях поканен да проектирам целият наш колектив от 30 души колеги, специалисти от всички специалности, с много любов и с много голям респект към този уникален паметник на култура, който го познавам от 68 години. Тогава Янка Младенова беше в силата си и много борбен човек. Имахме възможност в 74 година горе-долу за проектирането на това тяло там, което го правиха с Института за паметност на културата, да общуваме, да говорим, да коментираме върху тази невероятен паметник на културата. Това е голяма чест, че имам възможност да бъда част от прекрасния колектив, който е във връзка с възстановяването, във връзка с цялата тази голяма, бих казал, работа по опазване на този паметник, за да се бъдеще на този невероятен край, който е толкова красив и ние сме влюбени в него. Чакаме сега да цъфнат бъдемите. При първото ми идване беха едно страхотно сияние виолетово, нали, толкова изумени от красотата на този край. След това цъфнаха пък там, нали, нанове красотата е. Имате щастие да живеете в рая на земята. Да сте живи и здрави.
Здравейте на всички! В този слънчев и толкова хубав ден, безкрайно удоволствие да споделим заедно с вас един паметен за Ивайловград ден. Казвам паметен, защото поколение ивайловградчани мечтаеха да видят този обект в този си блясък, в тази си красота, която ще успеем да се преживеем заедно. Няма по-голямо удоволствие от това да реализираш един проект, и то първия за община Ивайловград европейски проект, на толкова високо и на толкова добро ниво. За мен е удоволствие, че сте тук в днешния ден и нека заедно с вас официално открием вилата. Преди това обаче искам да споделя една прекрасна новина. От вчера вила Армира е включена в списъка на 100 национални обекта на България. Само преди малко показах на колегите в пресконферентната зала удостоверението и пак с вас искам да споделя още една щастлива новина, че днес заедно започваме инициативата за вписването на паметника в списъка на ЮНЕСКО. Да ни е честит новия обект! Както повелява традицията, да полеем с вода, за да ни върви по вода. Госпожо Ковачева, заповядайте. Професор Димитров, заповядайте. Уважаеми професор Димитров, вие ще имате удоволствието пръв да влезете в обновената и подготвена за туристическо посещение антична вила Армира. Заповядайте. Госпожо Овчарова, заповядайте. Доцент Петрунова, заповядайте. Заповядайте всички дами и господа. Посещавана от управители на провинции, най-вероятно от императори, тъй като много близо до това място е била самата столица на провинция Тракия. Сега едно малко селище на границата между Турция и Гърция, при устието на река Марица. Някога Хайде,
Горе се нарежда приправа.